Община Кошари за трети пореден път реализира този проект по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Нямаме до този момент пропусната схема, по която да сме кандидатствали, да не сме одобрени или да е отворена схема и ние да не подадем проектно предложение. 2008 година за първи път кандидатствахме с подобен проект, резултатите от който ни накараха да кандидатстваме схемата в 2010-2011 и отново тази година, 2012-2013, за трети пореден път. Ако проекта имаше някаква... имаше от наша страна някакво съмнение относно неговата целесъобразност, фактът, че го правим за трети път, показва, че това е наистина един необходим и социално насочен проект. По данните, които имаме от предния проект, който реализирахме, голямо стана броя на желаещи, които не можаха да бъдат включени, тъй като не бяха събрани необходимия брой точки. Тогава при капацитет 30 души, които можехме да обгрижаме по проекта, ние имахме подадени над 50 молби. Интересът този път е още по-голям. От вчера стартираха информационните кампании по села. Вече над 100 души са посетили информационните срещи, които организираме в кметствата. Понеделник и вторник продължаваме на място в Кошари и да обходим останалите села, които не сме за сега са извън нашия план график. Общата стойност на проекта е 150 000 лева, като 90% от средствата са за работни заплати и осигуровки на наетите лица. Работната заплата за длъжността, по която ще не е имам хора, домашен санитар и домашен помощник, е 420 лева. Новото в този проект е, че освен 15 домашни помощника и 15 санитаря, ще не имаме двама социални работника за пряка работа с потребителите. Тъй като до този момент, до сега реализираните схеми предлагаха единствено грижа, свързана с комунално-битовите дейности. За първи път по тази схема се въведе задължителното включване на допълнителни специалисти в рамките на наети по проекта, като социални работници, психолози, които да посещават по график ежедневно, ежеседмично възрастните хора, които са обект на грижа. Тъй като практиката показва, че в много моменти на старите хора не е необходимо само предоставянето на някаква помощ, свързана с битовизми, като почистване, пране, готвене. Необходима е и помощ за социални контакти. Демографската характеристика в общината е такава, че все повече хора се нуждаят от външна помощ, даже за придружаване до лекар, за подготовка на документи, за енергийни помощи, друг вид помощи, технически помощни средства, с които трябва да се снабдят. Трябва някой да ги занесе в офиса на дирекция социално подпомагане в Крушари. Старите хора сами това нещо не могат да го свършат. И в този смисъл социалните работници ще бъдат подкрепеща, ще имат подкрепеща роля както за старите хора, така и за екипа, който ще управлява проекта. Всички общини, които спечелиха проекти, задължително подписаха декларации за устойчивост. Тоест, след като проекта приключи, общината за своя собствена сметка е длъжна да продължи дейностите минимум една година след края на проекта, като хората ще бъдат назначени към звеното домашен социален патронаж. И тъй като на този етап нашия патронаж предлага само приготвяне на храна и нямаме друг вид услуги, които да предложим на старите хора, каквито в големите градове се предлагат от патронажни сестри и патронажни санитарки, това е начинът, по който ние ще разширим и ще разнообразим дейността на патронажа. В периода на кандидатстване се изискваше, освен да гарантираме устойчивост на проекта чрез едногодишното му продължение, е да посочим и процент на дейностите и местата, които ще запазим. Значи ние сме декларирали при подаване на проектното предложение, че ще запазим на 100% пакета от предоставени услуги с 50% по-малко персонал.